Уважаеми жители на община Силистра, измина един месец, в който представих пред вас идеите и вижданията си как общината може и трябва да се управлява. Честно, почтенно и в интерес на хората. Представих ви и визията за бъдеще на Силистра. На финала искам да се обърна към всеки един от вас лично. Местните избори са най-важните избори. Защото кметът е този, който трябва да се погрижи за инфраструктурата в общината, за хората, за чистотата и училищата. От кмета зависи дали ще има бизнес, инвестиции и нови работни места. Ще задържим ли младите хора в града ни? Кметът трябва да бъде близо до хората и искам да знаете, че можете да разчитате на мен. Подкрепете ме за кмет на Силистра с номер 70 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.